Какво се случва? Пусна клипа! Ракета за изстрелва хора! Ето я! Майко мила! Вижте! О! Майко! Виждаш ли я? О, някой се качи на нея! Качи на нея! Да бе! О, мага ще говоря на реплея! О, фак! Did you fucking see this? Аз виждам някакъв, ще го прибия. О! Видя ли същ час ще хвати на това? Какво прави човека? О! Ти май ще ма гръмни мен, аз съм към него. Фак! Аз се крия в буш. А не той... Къде ще отиде? Ти фръкна нагоре, бе! Някакви са нокват и се убиват. Уу! Мен ме биха. Защо бе човек, нормален ли си? Виж идва нещо с него. О май факинг гад. Той пада към... Той пада в мене! Моли! Той падна при мене! Как изглежда то? О, фак, аз съм умрял! Аз съм умрял! Такова нещо може да вземеш ли това? Братче, са! Треси, какво става, бе? Той беше точно той беше до мене стана. Да. До мене пада всеки неща, човек. При мене е майко мила. Нещо фръкна. Моле! Как са пръсна? What? Сцепих ми космоса! Сцепих Сцепи за космоса! Космоса разцепи! What the fuck? What the fuck? Аз съм нокнат и си да пълзя с тука. Се крия бой. Добре, ти... Край! Това беше. Стой, да, той беше. И сега не беше, че стои така разцепено. О май фрикинг гад! Ела към мене, бързо! Ела към мене, бързо! Бързо! Защо? Няма си гниш. Има човек. Да, как ти те? Той идва към теб. Той строи човека с него. Фак. Ти беше. Да. Вау. Какво? Ти пак ти зара. Хора, аз съм Спайди. Сега ще разгледаме отблизо какво стана с ракетата. Какво се случи буквално. И някой човек, един човек кацна на ракетата. О, не е кацнал. Окей. Ето виждате ракета. А не! What? Не. Не, то не знам кой е кацнал. О май факинг гад. Дви сериозно ли? Някой се качи на шибаната ракета, верно? Сега ще разгледаме отблизо, хора. Ето е ракетата. И този влиза в нея? Какво? Какво прави той? Той не може да се влезе. Да, хора. Нека разгледаме сега по-нататък какво става.
Тук някой казва нещо, някакъв глас се чува. И сега това нещо пада с някакви лазери. Прицелва се, може би. И просто се разплёква във въздуха. Ще забавим малко. Вау, това е наистина красиво. Вау. Така. Това нещо пробива портал ли? Какво става? Това е много лудо, хора. Какво? Чакайте. О май гад. Значи тази ракета излиза, прави някакъв заобиколен път и се разбива отново в небето и прави дуп... Не прави дупка. Ето я. И накрая разцепва скапаното небе, братко. Вау. Това е наистина красиво. Вау. И вече се стои така. Нека проверим какво се случи в Анарки. Добре, както и не мога да отида в Анарки, но ще го разгледаме в другия епизод. Така, благодаря, че гледахте. Аз бях Спайди, показах ви новата ракета, как гръмна всичко. И да, това ще е епизода и чао, надявам се да ви е харесало. Ако сте го изтървали, естествено, наслаждавайте се. И да, до следващия.